Мъжът да е вода, да не кажа гола вода. Нищо лично, приятели. Какво е необходимо на цветето, за да бъде винаги живо? Трябва да бъде постоянно потопено във вода, нали така? Обаче от друга страна, за да бъде цветето свежо, водата какво? Трябва да се подменя, моето момиче. Какво усещаш? Аз предлагам дамите сред нас да бъдат вечно свежи и красиви. На здраве, поискайте бе! Коем се, поискайте бе! Поци се втало от този монитор. Значи искам да ви кажем, че аз малко се притеснявам тук, защото съм без моя бошка. Ойко ми се развърза левата обувка, че взема патърска съм некой меничкус. И после няма да вземат у най-големи отбор на света Локо Мездра. Поискайте бе, големи са, поискайте бе! Значи, уважаеми кафойци, аз още от малък, голема фигура. Много си ползвай от мен, да ти кажем често. Значи, уважаеми кафойци, аз още от малък искам да играя го Локо Мездра. Мама Бошка ми каза, че не мога да се равним веднага така у най-големия отбор, ама така с повече пространство от тренировките, некой ден ще ме вземат и при тех. И ме записа така от друг колен футболен грант Шлосен Перник. Поискайте, те се говори, поискайте, моля, не се песте. Значи, казвам ви, още първи сезон вкарах над 200 гола. У моята врата. И тренерът така реши, че станам забранител и ме служи нападател. Значи, казвам ви, още на следващия матч усетих, че това е моето место. Имахме така много тежко гостуване на Байерн. Лесичери. Така извъждахме двата отбора, стадионът е пълен, тук озерката фрашкан, 25 души минимум, всички люпеценки псуват, се пият се на майка, има така атмосфера, почти като финал на Шампионска лига. Мен като ме удари морфина и адреналина, като почнах пасове, финтове, тигери, кълбо напред, кълбо назад, циганско колело, фиенско колело, свещ. По едно време тренерът вика: момчета, край на загрявката, матча почва. Значи, казвам ви, после целият матч не играх, защото се бех уморил. От тогава не загрявам, даже не тренирам, нема се хаби бях. На следващата седмица голмайстора на отбора беше Роналдото си контузии. И аз така резко трябваше да влеза на негово место. Имахме много тежко гостуване на Арсенал, знаеш, горди дъбник. Казвам ти, Тюфлек, много силен матч направих. 12 пъти бъдах за дуспа. Оле Тюфлек съдята, обаче не ще я дава дуспа и това си. Аз стоя пред тренера, викам: бе, тренер, той съдия купи не ще я дава дуспа, бе. А тренерът вика: Бекъм, престани я баш у нашето наказателно поле. Пак ти поне веднъж отехнуть. Викам: що ли каза по-рано, бе, Тюфлек, цапам гащите, бе. Значи на края на сезона играхме гараж за влизане в Б група. Мани го този прожектор, бе. Кота светна. Играхме гараж за влизане в Б група с Барселона Черпици. Каза ти, пак много силен матч направих. Матчът завърши 0-6 за тех. Ма мен избраха за играч на матч. Що откарах всички 6 гола. Значи до сега не бе вкарнал 6 гола един матч. Поискате, поискате. Значи, както виждате, е богата футболна биология, обаче у личния живот хич не ми върви. Сюда ушата смия марчето. Кома доедиш? Едно към едно си. Значи, казвам ти, от 8 марта съм у нелегалност, защото трябваше да купувам подарък. На мама Бошка Войс не купих подарък, един празен кашон, си слага в нея туршият. Ма питам марчето: марче, кой искаш ти подарим за 8 марта? Тя ми казва: Жоре, идея си няма. Викам: добре, давам ти още една година си помислиш. Лей, чекай, че ми пречиш Маница, бе. Маница, стигаш, ще ти го вратна това нещо, бе. Той проблем прави. Значи, после ми вика марчето, после вика: Жоре, трябва ми нова кожа на шума. Викам: шо, на старата какво е? Ми вика: молците изядахме. Викам: на молците им харесва, на теб не, така ли? После ми вика: Жоре, трябва ми нов килим. Викам: това с килима е лукс, ма. Летни се на метлата, ма. Значи, трябва да ви кажем, марчето от една страна е красива, ама от другата страна е лицето. Иначе е много романтична марчето. Седим си един ден тук от Бургас, в морската градина, е романтична, и вика: Жоре, чуй колко много щурци пеят.
Викам, това не са щурци, това са мъжки ципове, ма. Много тъпа, виж. После ме вика, моят дедо, всеки ден от живот се е кал на моята баба, че е най-красивата жена в света. Викам и те тогава са нямали кабел на телевизия. То отде да знае човек. Значи много ти симпатизирам. Ти женил ли си? Може и да не имаш като цяло. Аз разбрах наскоро, че брака е много трудна работа. Брака е много трудна работа. Наскоро разбрах, че дори Айнщайн, най-умният човек на света, се е развел. Значи като ти ще гражданското един ден, няма нужда да те питат, ще живееш ли с нея, докато смъртта ви раздели, а трябва да те питат, ти сметаш ли се за по-умен от Айнщайн? Това трябва да питат. Виж какво тюфо е, като се ожениш, ще забравиш 3 думички. Секс, секс и секс. И ще запомниш 3 нови. Главоболие и пак главоболие. Онде викам на Марче, Маро, айде да правим секс, бе. Тя викала, Жоре, не мога, поли ме глава. Викам, че ти разсекъде ли имаш глава, ма? Първата година от брака. Поеските, гоем съм, поеските. Твърдите, как ще гледеш? Първата година от брака, като се ожениш един ден. Какво става с мъжа и жената? Мъжът говори, жената слуша. Втората година от брака. Жената говори, мъжът слуша. Третата година от брака. И двамата говорят, комшиите слушат. Значи пич така е нещо много искрено логично. Жената е като китайския вентилатор. Първо спира духа, после спира врътка, накрая само почи хачток. Тая хачток. Ти приспил ли си жена на различни възрасти? Значи не знам, защото се дал на първа маса, ще унищожим, казвам. Нямаше ли по-задни места? Тук си към сцената, на такива урди как мен. Значи, ще кажа как се приспия жена на различни възрасти. Значи на 8 годинки той е малко момиченце. И казваш, лягай, ще ти разкажа приказка. На 18 години казваш, лягай, ще бъде приказка. На 28 ви кажеш, лягай, ти си приказка. На 38 ви кажеш, лягай, без много приказки. На 48 ви кажеш, лягай, че не е за приказване. На 58 ви кажеш, лягай, ще ти разказвай приказки. И на 78 ви кажеш, лягай, ти ще ми разказваш приказки. Поискате ли? Кой се? Поискате ли? Я се тваци в една любовница, заради моята мама. Мис сук шпек сега до 2011. Значи голема пичка, как ти голема пичка. И така се лежим един ден тук на една вила край Созопол, правим си шишипиши, по едно време гоем телефона ми свъни, гоем марчето. Дига ми, тя вика, Жоре, къде си? Викам ми, на лов. Тя вика ми, кой пъшка? Викам ми, мечката. Тя вика ми, що пъшка? Викам ми, що те раних? Тя вика ми, що пъшка за женски глас? Викам, виж какво, аз съм ловец, да не съм ветеринар. Викам ми, кой си? Обаче, уважаемите бойци, ти не ме слушаш. Они лягай. Обаче мачето и аз се бъдах човека, макар ми изневерява. Един ден се прибира вкъщи, тя вика, Жоре, опрей бойлер. Викам, че аз да не съм водопроводчик. После вика, Жоре, опрей сифона. Викам, че аз да не съм водопроводчик. И си излъзнах. Връщам се, гледам бойлер, оправям сифона и той, мачето де факто и тя. Викам, кой ги оправил? Тя вика, водопроводчик. Вика ли, какво ти поиска? Ми каза, или му изпее на родопска песен или да направим секс. Аз казах, ти, коя песен му изпява? Бе, чекай, бе, аз да не съм Валя Балканска, бе. Един ден така пак се прибирам у къщи, гледам свещи, мещи, шампанско, мампанско. Какво бе гледаш? С моят мълчи мечтай само, бе. Един ден се прибирам, как се каже, Тефойк? Пълвин. Друго име нямаше ли, бе? Значи, Пълвин. Един ден се прибирам така, гледам у къщи, докъде бе стигнал? Шампанско, мампанско, свещи, нещо, викам, Марче, кой дойде? Тя вика ми кукшият. Викам, ти да не те?
Тя вика ми малко. Викам, какво значи малко? Много. Ми вика, малко ме целуна. Викам, къде? Ми малко по очите. Викам, да. Ми малко по носа. Викам, да. Ми малко по устата. Викам, да. Ми малко по шията. Викам, да. Ми малко по гърдите. Викам, да. Ми малко по корема. Викам, да. Ми малко по колената. И аз викам, не прескачай, не прескачай. Аз да не съм прост. Ма за всичко минало един ден ще имаш тъща. Она овца тъщата. Тук има и тъщи, бе. Нема. Само мъжки тъщи. Она овца, не знаеш ли? Онела, всяка тъща си знае гроба. Един ден идва тъщата. Идва тъщата и аз викам, да кога ще по-останеш? Тя вика, Жоре, докато не ви по-омръзна. И аз викам, остани поне за едно кафенце, ма. После вика, аз викам, Маро, набрах гъби за майка ти. Тя вика, супер, мама много обича гъби. Вика, Жоре, случайно ако са отровни? Викам, случайно ли? Нема никакво случайно тук. Кой искайте? Кой искайте? Изяли гъбите, взеха у реанимацията, звъни ми лекар и вика, Бекъм, приготви се най-лошото. Викам, ужас.